Добрый день, Ивайло, Янислав. Много радвам се да виждам вас тук в България за подготовка к световно первенство в Япония. И има много получих въпроси от децата, кои тренират джудото в България. И тя искат да получи от вас ответи на тези въпроси. И започвам. Така. И, например, един въпрос към Янислав, един въпрос към Ивайло. Добре? Добре. А може някакви въпроси да един за двама. Добре. Това е един въпрос. Аз точно не сигурен, вярно ли децата пише, но така. Янислав, лесно ли ви беше да стигнете до тук? При всички положения не ми е било лесно. За да се стигне до висок спортно майсторство и световни, европейски и олимпиада, се иска много труд, усилия, решения и така. Благодаря. Ивайло, успява ли да отделя достатъчно времето за семейство? Добър ден първо на всички, които ще гледат това видео. Опитвам се да давам всичко възможно. Със сигурност не е достатъчно за моето семейство, защото, както знаете, половината година сме на лагери, половината не сме. Но когато съм си вкъщи, опитвам да компенсирам по всеки един момент да съм с тях. Я малко по-тихо, шеф. Благодаря. И тази въпрос за двама. Добре. Янислав, какво е за вас джудото? Джудото за мен лично е начин на живот. Сутрин ставаш с идеята за джудо и вечер заспиваш същата идея. Ивайло? Аз ще повторя неговите думи. Наистина джудото е един начин на живот. Както в залата ни учи на много неща, така джудото учи извън залата много неща, най-вече на уважение, дисциплина, да уважаваш по-големите, по-малките, абсолютно всички. Това е много важно за самия живот. Какво е чувството да си на върха на световната стълбичка? Сега има рейтинг така в световната джудо и ви двамата много добре да по рейтинг, така ли? Да. И какво това е чувството, кога ти някъде така на верхата спортното джудо? За двама въпроси може така. Реално погледнато това може да го отговори Ивайло, понеже той преди няколко години беше номер едно в световната ранглиста. Аз най-много съм стигал до 11-то място. Той беше при няколко години номер едно, затова нека да говоря на този въпрос. Добре. За нас джудото да бъдем на най-високата стълбичка, първо е една гордост за самите нас, която не може да се опише. Когато чуваме българския химн, ние се гордееме и се радваме, че може да зарадваме толкова много българи, да покажем, че една такава малка държава може да стъпи на световния връх. Благодаря. Пак за двама въпрос. Какъв е девиз за Янислав, за тебе? Ами за мен девиза са да не спираш да бъдеш упорит, трудолюбив и постоянен. Това е най-важно. Никога не се отказвай от мечтите си, мечтай, гони мечтите си до края, за да не съжаляваш после. Добре, много благодаря. И пак мисля, че това е за двама въпроса. Как започнахте да тренирате джудо? Аз специално цял живот съм в залата покрай баща ми. Още от малък, от 6-7 годишен, може би ме е водил в залата. Не съм тренирал професионално, естествено, тогава, но тогава ме запали към джудото и вече професионално започнах от 2005 година, когато вече влезнах в национален отбор, станах републикански шампион и така нататък. Аз бях доста палаво дете, залата беше на 300 метра от моята къща и родителите ме заведоха в самата зала да видя какви са условията. Хареса ми, че е бойно изкуство, че се боричка децата, че се играят и това ме запали и след това стана един начин на живот, който все още не мога без него по никакъв начин и сигурно никога няма да мога. Какво искате да кажете на малките български джудисти? Това, което искам да кажа аз, както може би ще се повторя вече, е да не се отказват независимо от трудностите, да бъдат много трудолюбиви и упорити и да гонят винаги най-високото.
Аз се повтарям част от Най-Слав думите. Никога не се отказват да бъдат упорити, трудолюбиви, да мечтаят и да не си мислят, че като се уморят, вече не могат повече, а да преодоляват себе си с всеки изминал ден да се подобряват. Добре. За сега тази въпрос за Ивайло. Какво ви кара да продължавате развитие си в джудото? Какво ме кара? И както казах, това е един мой начин на живот. Аз се събуждам с него и си лягам с него. Това за мен е една гордост, едно хобби, моята работа, моята професия и най-вече гордостта да се качам най-отгоре на стълбичката, да има уважение с спортистите и цялата комуникация. Благодаря. Янислав, имате ли такива моменти, в които сте искате да се откажете да тренирате? При всички положения в по-трудните години, когато съм преминавал от любител към професионалист, съм имал такива моменти, в които ми е писало всичко, хвърлял съм кимоното, искал съм да хвърля кимоното и да се откажа. Но това е част от играта, това е, както каза Ивайло, трябва да преодоляваме себе си и понякога да правим нещата, които дори ни харесват, защото в момента това е начин на живот и в същото време моята работа е моят хобби. Аз обичам това, което правя. Ивайло, кой е най-трудното спечелите ви медал? Ми не мога да кажа кой е най-трудният ми спечелен медал, а може би най-ценният ми спечелен медал. Може би така, да. За мен е в Абу Даби, когато победих Ким Джай Бум на 8-ми на финала и тогава успях да се отприща, така от тогава ми тръгна лобито, играта в голямото джудо, реално в мъжете. Тогава всичко тръгна за мен, като класиране, като отличие, абсолютно всичко. Това е за двамата въпрос. В кой отбор първата започна се да тренирате? Аз започнах първо да тренирам в Арена Спорт и все още съм в този клуб. Аз започнах в Монтана, в моя роден град, Слава 83. Обаче от 6 за 7 клас се преместих в ЦСКА, за да мога да се развивам и да добивам все повече и повече популярност, партньори, не популярност, а повече техники, абсолютно всичко като развитие, деца, абсолютно всичко. Каква е била вашата детска мечта, Янислав? Както всеки стартираш с джудото, любител, дори винаги мечтата ми е била да бъда шампион. Шампион за света. Ивайло, какво е правите в свободното време? Отделям време за семейството си, както казах по-рано. Опитвам се да ходим на разходки, да бъдем заедно като цяло, да бъда с тях, което за тях е много ценно и за мен. Добре, двама въпроса. Кой е вашата любима техника в джудото? Моята любима техника е йокото моноге. Моята любима техника, то не е една, но грузинската и морутесо инаге. Янислав, чувствате ли страх, когато влизате на състезанията? В много-много отдавна е минал този период, в който не чувствам страх. Усеща се напрежение, усеща се вълнение, но не бих казал, че това е страх. Даже напротив, това е нещо, което може само да те мотивира и да те кара все повече и повече да желаеш такива моменти. С какво се храните и кой готви у дома и с какво се храните по времето на състезанията, Ивайло? Преди кантар не се храня много-много. Кой готви? Аз готвя, жена ми готви. В повече случаи ядеме месо, въглехидрати, които са като картофи, рис, салати. Като цяло наблягаме на тези неща. Имате ли любимо хобби, Янислав? Освен, например, джудото. Да, разбрах. То джудото не е само хобби, ми направо си е работа. В интерес наистина повечето от хобитата ми също са свързани с спорт. Понякога ходя да играя бокс, понякога ходя да кросфит, лека атлетика. Така. Разнообразявам от джудото понякога. Ивайло, как си представите живота, ако не тренирате джудо? Не мога да си го представя, никога не съм мислил по този въпрос, да живея без този спорт.
Той като че ли така е закърмен в мен и цял живот съм с него. За два въпроса. Колко време е била ваша най-дълга и най-бърза среща и къде? На какви състезания, ако да можете да спомните за това? Ами, при мен лично, мисля, че най-дългата ми среща беше 18 минути. Общо време, говоря, не е чисто. Общо време, защото тогава имаше на времето и Golden Score, който беше доста дълъг и трябваше да го изкараме до края. И това беше на финал на Европейското 23 години. Дори имам назад 18 минути и 40 секунди. А най-бърза? Най-бърза ми помня вече. Може би нещо детските години. И аз си спомням за най-бърза среща. Може би е била около 10 на секунди, но не може да кажа с точност. Най-дългата ми среща, може би имам няколко такива, но една от най-запомнящите е на Олимпийските игри. Играх 14-15 минути с италианец. Чисто време. Общо време, което е около чисто време 8 минути. И това е последният въпрос от децата. На колко години бяхте, когато спечели първата златна медал? Ученик съм бил, не е било на републиканско първенство. Мисля, че първият ми златна медал беше на зонално първенство или нещо такова, но съм... Сега в момента не мога да кажа точно, но съм бил ученик още в началото. Съм стартирал с джудото, може би две години след това, три. Ивайло? Около 10-11 години, не мога да кажа, не си спомням точно от кое първенство беше. Горе-долу тогава спечелих първи си златен медал, а първият медал беше в трети клас на 9-10 години от републиканско първенство. Добре, и сега може би два въпроса от мен. Тази година има юбилей. 55 години олимпийска джудо. Защо в 1964 година за първи път бяха състезание олимпиада в Токио на джудо? Да. И миналото 55 години. Какво означава олимпийски игри за вас, Янислав? Ами за мен лично това е най-големия форум, на който може всеки състезател да отиде и да мечтае да отиде. Бил съм веднъж на Олимпийски игри в Рио, когато бяхме заедно с Ивайло. Самото чувство, самата атмосфера беше уникална и незабравима. В общи линии всички са, които отиват там, целта им е медал, защото според мен много отдавна е преминало това правило само да се участва на Олимпиадата, поне за мен лично. Никога не е било така. Идеята на олимпиадата е да отидеш и да дадеш всичко от себе си, да е Боже да вземеш медал. Аз се повтарям на един. Това е един уникален форум, който един спортист се готви цял живот за него и мечтае да вземе медал. Като състезание може би не е по-силно от световно първенство, защото има много по-малко души. Всички знаете, около 30 души е в джудото, на световното 180-90 души. От държави по двама души има, но самото напрежение, самата обстановка, много от състезателите просто прегарят на самото състезание, защото се готвят 4 години специално от цикъл до цикъл за този форум и трябва да си много стабилен психически, да не се притесняваш и просто ако имаш възможност, което е почти невъзможно, да го приемаш като едно обикновено състезание, да дадеш всичко от себе си. Много благодаря за вашите отговори, така ли? И пожелавам на вас успех за живот, за джудо, за да спечели златни медали на Олимпийски игри, защо, как аз спомню, още в България няма златни медали за джудото в Олимпиада. И пожелавам да двама да спечели тази златни медали, и а може би цял отбор да получи златни медали. И всичко хубаво и добро.